Край тунджанското село Безмер започна работа един от най-големите фотоволтаични паркове в страната – Безмер Енерджи. Специални гости на официалното откриване на електроцентралата бяха членът на управителния съвет на ФСЕК Груп Алберто Мартинс, представители на мениджмънта на групировката, кметът на община Тунджа Георги Георгиев и неговият екип, гости от електроразпределителните дружества и Агенцията за чуждестранни инвестиции. Алберто Мартинс и Георги Георгиев прерязаха лентата и откриха новата електроцентрала. Фотоволтаичният проект Безмер Енерджи, разположен на площ от близо 100 декара, е с мощност 4000 кВт. Очаква се годишното производство на електроенергия да достигне около 5000 мегаватт часа. Производството на енергия от възобновяеми източници постепенно в следващите години ще се превърне в един нов отрасъл на нашата икономика. Радвам се, че това вече е факт и че от известно време действа и тази още по-голяма инсталация в землището на Безмер, изградена от португалската фирма и в момента стопанисвана от дружеството Безмер Енерджи. Само буквално след дни предстои да открием и третата, още по-голяма инсталация в землището на Челник. В следващите месеци и години ще има още доста други. Само към момента за над 50 мегавата има документация, която е на своя финал. Така че този отрасъл все повече ще става структуроопределящ за нашата икономика. Дружеството е собственост на португалската компания ФСЕК, водеща португалска група за електрооборудване и системи. Общата инвестиция тук е близо 13 милиона евро. Изграждането на фотоволтаичния парк край Безмер постигна и своя социален ефект. За строителството на съоръженията бяха ангажирани няколко фирми от региона, а сега за поддръжката и охраната на централата вече са наети около 20 души.